тежка зимна обстановка на прохода Предела. Той ще ни каже какво е положението към този час. Да, здравейте от прохода Предел. Силния снеговалеж тази сутрин буквално блокира движението тук и километрични колони от автомобили и камиони се образуваха. Причината – тежкотоварни камиони, които в крайна сметка се оказа, че няма как да изкачат заради хлъзгавия път. Те останаха на пътя, зад тях се образуваха, виждате, километрични колони с автомобили. Снегорините също са блокирани в тези етапи, трудно продължават напред. Това позволява на снега да прави покривка и движението става още по-сложно. Преди малко, все пак, движението в посока Банско тук беше отворено и полека-лека автомобилите продължават по пътя си, но докато пътят бъде размразен от солта, остава все така хлъзгав и заледен и всички трябва да бъдат много внимателни. Особено, разбира се, заострям вниманието на тези, които не са подготвени за зимни условия. Просто прохода Предел не е техния проход в тези часове преди обяд. Надяваме се по-късно обстановката все пак да бъде овладяна. Силният снеговалеж обаче тук продължава. Благодарим ти, Тони, за тази ключова информация за всички наши зрители. Уважаеми зрители, разбрахте, имайте предвид, че вероятно ще се усложнява обстановката на прохода Предела. А сега отиваме към Нимх.